Така че трябва да взема живота на една от вас, за жалост, за да дявол да бъде при вас. Да, обаче моята най-добра приятелка в момента е загубена, не мога да я намерим от 3 дена. Причината мисля, че беше дявола, защото правеше магии за нея. Ще трудно да го кажа, вашата приятелка не е загубена. Заради дявола, вашата приятелка почина. Мира, ще те убия! Всичко е било сън. Много ме е страх. Здравей, Мира. Какво правиш тука? И май ми бъркаш името с дявола. Ева съм. Какво се случва пак? Защо виждам постоянно и същи неща? Искахте дявола. Това са последствията. Взех душата на Жулиан.